съхраняваме историята на нашия род. Ето, с този дневник можете много да си улесните живота, да не се чудите в какви тетрадки или хвърчащи листи да пишете. Създадох го с много мисъл, с много любов. И целта на тази малка книжка е да събере големите истории на вашия род. Като започнем от вас, ето, първо поколение, това съм аз. Има място за снимка, има въпроси, на които да си отговорите. И след това, разбира се, продължава с второ поколение, т.е. с вашите майка и баща. И така продължава нататък с информация за вашите баби, дядовци, прабаби и прадядовци. Това е един прекрасен дневник, който можете както вие да ползвате, така и да направите и за вашите деца. Ако искате да им оставите тяхното родословно дърво, на първо поколение ще започнете от детето си, на което искате да оставите този дневник. Второ поколение ще се вие и неговия баща, трето поколение баби и дядовци и така нататък. Наистина е много красив, аз много си го харесвам. Има вариант в твърда корица, този, който ви показвам. Има го и във вариант с меки корици. Ако искате да притежавате тази малка книжка за големите ви истории, пишете ми